Братя и сестри, Светият апостол Павел ни съветва: помнете вашите наставници, които са ви преподавали Словото Божие, и като имате пред очи свършене на техния живот, поддържавайте на вярата и добродетелите им. Вечен ще пребъде споменът в молитва и благодарност към Всеподателя Бога. Споменът, прославата към свети, преподобен и богоносен наш отец Йоан Рилски чудотворец, чиято памет Светата Църква извършва в днешния ден. И ето ние, чрез призива на Светата Родна Църква, сме се събрали под свещеният купол на този Дом Божий, посветен на всебългарският закрилник, на всебългарският покровител и светилник, нетленното българско Божие кандило, свети Иван Рилски чудотворец. Пламъкът на това нетленно кандило векове наред просвещава на лъж и на шир майка България и благочестивият народ, за да имаме и ние светлината на живота в душите и сърцата си, в разума и в чувствата си, в живота и делата си. В този свещен ден на празнична радост ние преди всичко въздаваме благодарност на Всеподателя Бога. Слава Тебе, Боже, благодетелю нам вовеки. Ние благодарим на Бога за това, че в трудни за нашият народ, за България времена, когато езичеството се разпространявало, когато идолопоклонничеството заразявало като страшна духовна отрова душите на нашия народ, именно тогава Бог промислил и благоволил към нашето Отечество и е забавил ярка звезда върху небосвода на родната святост. Свети Иван Рилски, запалите ярко светило върху светилника на българската святост. Ние благодарим на Бога, че Българската православна църква е малка, но е пълна с благодат. Че Българската православна църква е частица от оная църква, върху която на Петдесятница слезе Светия Дух и я изпълни с благодат. Един от критериите за светостта на една поместна църква са нейните национални светии, един от които е свети Иван Рилски. Колко ни е нужен пример на свети Иван, особено днес, когато не по-малко от 10 век езичеството се разпространява по лицето на земята, на нашата родина, когато не по-малко човеци се изкушават от секти и лъжеучения, от разколи и се отклоняват от пътя на вярата, именно днес най-много ни е нужен завета на свети Иван Рилски чудотворец. Когато празнуваме светлата памет на този дивен Божий угодник, Светата Църква ни е призовала с очите на сърцето си да се гледаме в добродетелите му. Ето защо всяка година Църквата празнува паметта му и по този начин от една страна ни призовава с пенци от песни духовни, от химни, славословия, да украсим сияещия в святост образ, а от друга страна да се вгледаме в живота, в добродетелите. Един свети отец казва, когато сте почитатели на някой светец, преди всичко бъдете негови подражатели. Защото това е смисълът на това духовно тържество в днешния ден.
Тържество, което тематично в своето съдържание ни припомня дивните чудеса, правоангелския живот на свети Иван Рилски чудотворец. Светата църква ни пренася писано в 876 година, когато в бедното селце Скрино се е родил и израсъл под грижите на своите благочестиви родители свети Иван Рилски. И с млада възраст той бил захвърлен в истините на вярата и добродетелността. И с млада възраст той пожелал да се посвети на монашески живот. И когато си отишли от този свят родителите му, нищо вече и никой не го възпирал целият си живот на Христа, Бога и на Светата Църква да отдаде. Тогава той раздал наследеното от своите родители на нуждаещите си и се отдалечил в близкият манастир свети великомъченик Димитрий, където приел и монашески постриг. Но погнело сърцето и душата на този Божий угодник да се поедини, да никой да не попречи на общението му с Бога. Затова и е тръгнал, усамотил се в планината Витоша да му открили овчаря, прогонили го, защото го смятали за страна. Тогава той се отдалечил в Рилската пустиня, където живял в една пещера. Всички вие, и мнозина от вас, знаете мястото на духовен подвиг на свети Иван Рилски в Рилската пустиня. Дяволът го изкушавал и съблазнявал, но той с Божията благодат, с усърдна молитва, оставал непреклонен към съблазните на лукавия. И когато врагът на човешкото спасение се оказал безпомощен, да се възди душата, но тогава той решил физически да го убие. И както се молил свети Иван на скалата, така дяволът го блъснал в пропастта. Но той останал невредим, защото божествената благодат и сила изпълнила душата, сърцето, цялото му същество. Усърдна била неговата молитва. Когато се молил, той се издигал във въздуха, защото близо било до сърцето му до Бога. Благочестивият цар Петър пожелал да види този типен Божий угодник, да се посъветва с него и да спроси неговото благословение за българския народ. Но он успял да свали това. Не само защото трудно достъпно било мястото на обитанието на свети Иван Рилски, но и защото самият преподобен отец не желал да се срещне лице с него. А му казал да отиде на отсрещният връх на планината. И когато стигне там да запали огън, за да разбере свети Иван, че е дошъл. Цар Петър му носил много подаръци, и златни, среброви, скъпоценности. Всичко това върнал обратно на свети Иван Рилски, защото той е знаел, че притежава в сърцето си най-голямото богатство на света – Господа Исуса Христа. Това богатство, което никой човек не може да открадне, да отнеме, нито ръжда да разяде, нито морец да изяде. Това богатство, което било залог не само за неговото вечно спасение, но и за спасението чрез него на целия наш народ. Свети Иван Рилски основал монашеско братство. Той е основателят на най-знаменитият, най-големият манастир на Балканският полуостров, Рилският манастир.